стана Майнкрафт фенове, тук е Assassin BL, днес ще ви покажа как се прави чисто нов сервер на Майнкрафт. Ще започнем само когато трябва да изтеглите тези Craft Bucket, ще поставя линк в описанието и за това run.bata, там дете как се прави, ще има още много клипове. Така, като за начало правите нова папка и поставяте тук, след това, което създавате нов текстов документ, си го кръстите както си го искате. Аз ще го кръстя Run, защото те си ми е по-удобно. След това поставяте, примерно, аз ще го извинявам се, редактиране. Ето това ви трябва. Копирате го, след което отивате на Run и го поставяте. Записвате го като Run, нали, правите тук всички файлове, записвате като run или start.bat. Записвате. Ето. И сега това може да не ви трябва, може да го търсите. След което стартирате сервера и изчаквате малко да ви зареди. Сега ще ви зареди. Ето. Сега ще се прави URL. Почва се разактивират сега. Ще ви покажа как се поставя плагин за самия сервер. И така, ето, сервер е готов. Запишете стоп. Никога не го затваряйте от тук, защото няма да се сейфа нищо, какво сте направили. Пишете стоп, за да може да се сейвне всичко. Ето, stopping the server, ето saving chunks, всичко saving world, saving players, натискате OK. Тъй, следващото какво ви трябва? Идвате на плагинс, нали? Искате да имате плагин. Ще се върна тук. Ще изпълня някакво плагин, ще се препърна. Няма смисъл да ги тегля на много, защото не трябва. Примерно Essential, Group Manager, такива глупости. Копирате го и поставяте в папка плагин. Как да се появят на папки, които да си настроят самите плагини? Лесно. Пускате Run отново. И ето започва да се разактивира. Ето започва да се разактивира пак. Готов. Сервер е готов. Какво ще ви трябва? Как да го хоснете? Лесна работа. Отивате в вашето IP, си го знаете, локалното, и ще ви излезе тук. В повечето случаи паролата е админ и потребителското име е админ, обаче малко не е такова. И затова това е Viva.com интернет. И ето го. Влизате тук. Advanced Setup. Отивате на NAT, Virtual Server. Аз вече съм го хоснал тук, както виждате, но все пак ще ви покажа как. Ако това е примерно, отивате на Custom Service, защото къде няма Minecraft, както виждате, и трябва да го направите тъй, че да такова. Отивате на Custom Service и пишете Minecraft. И трябва да си знаете кое е IP-то, в смисъл не можете да влезете с това, то ще и другото, няма да е той, ами ще е ето това. Ето това, или 1.3, или 0.1, или 0.100 и такива, зависи на какъв интернет сте. Извинявам се. И тук те поставяте точка 2 и пишете вашия порт 25565, 25565 или в случая както си искате. И тук те трябва да е TCP UDP задължително, защото иначе няма да стане. И ето го, както видите, и натискате Apply и Save. Какво ще ви трябва? Това общо взето. Благодаря, че бяхте с мен. Довиждане. Надявам се
да съм ви помогнал. Ако имате някакъв проблем, ще поставя скайпа си в описанието, за да ми пишете. Това беше от мен. Чао!